Стигнах до последната примка и се включвам отново, за да ви кажа какво е особено тук. Значи, до сега плетохме лицеви примки, но тази последната примка ще си я плете винаги опакова, за да може да ми стегнат началото на реда. Сега обръщаме нашето плетиво и започваме да плетем ластика, който ще ни е едно към едно. Една лицева, една опакова примка. Първата примка я свалям, не я плета, ние просто я прехвърлям от единия шиш на другия. След това първата примка лицево, следващата опакова, следващата лицево, следващата опакова, една лицева, една опакова. Ето какво се получава за ластика. Още не се е виждал добре, не се откроява добре, но след 2-3 реда ще стане много по-ясно. Ще се пролечи и ще се включа отново, за да ви покажа какво се е получило.